С 19:0 гласа Висшия съдебен съвет реши. Започва дебат за доказателствените искания по отстраняването на главния прокурор Иван Гешев. На заседанието изненадващо дойде и самият обвинител номер едно. Стигнали се до словесен сблъсък между магистратите. Теодор Лазаров следи темата. Добър ден! Добър ден. На практика вече имаме, така да го кажем, две преполовени процедури за предсрочното прекратяване на мандата на главния прокурор. Второто предложение, което бе подписано от четирима представители на прокурорската колегия, бе потвърдено като допустимо с единодушните 19 гласа за. Също така кадровиците решиха да обединят двете искания, когато ги гледат по същество. Това трябва да се случи в едно следващо заседание на пленума, което предстои да бъде насрочено. В тази връзка още от сега главният прокурор предупреди, че следващата седмица ще отсъства, тъй като ще бъде в Европейския парламент, за да говори по темата с върховенството на правото, за която той каза, цитирам, че има доста какво да каже и да обяснява. Други интересни подмятания и коментари също съпътстваха днешното заседание. Главният прокурор смята, че затискането за предсрочното му освобождаване стоят политическите интереси на партия ГЕРБ. Той също така косвено обвини част от колегите си от пленума, че с действията си спрямо него, цитирам, пълнят джобове. Той изказа тези думи, след което се обърна към Калина Чапкънова от прокурорската колегия, която е една от магистратите, подписали се и под двете искания. Думата взе и адвоката на Иван Гешев. Тя повдигна въпроса за евентуалните отводи на вносителите на предложенията от дебата. Интересен детайл беше, че Гешев и адвоката му използваха като аргумент и становище на един от критиците на Иван Гешев, а именно бившият началник на Върховния съд Лозан Панов, който в своя позиция разсъждава върху мотивите, които биха могли да са накарали такава голяма част от пленума на Висшия съдебен съвет да промени позицията си спрямо Иван Гешев, а самият Иван Гешев също така атакува и промените в законите, които ще позволят неговата оставка да бъде гласувана не с 17, а с 13 гласа, като главният прокурор попита дали бройката не е определена, след като някой нещо е преброил. Теодор Лазаров следи темата. Благодаря ти за тази информация.